Близо 12 милиона лева са откраднали хакери от известна българска фирма. Схемата, по която са източени парите, е свързана с познатата схема за смяна на IBAN. Измамената фирма е една от най-известните у нас. Предполага се, че хакерите са успели да проникнат в междуфирмената кореспонденция и оттам да подменят сметката, по която са преведени парите. Парите са били изпратени на различни места в света, изтеглени от финансови молета. Подобни схеми са характерни за хакери от Централна и Западна Африка. В конкретния случай става дума за група от Нигерия. По случая тече разследване, да чуем подробности и влизаме в разговор. Става въпрос за нигерийски организирани престъпни групи, които влизат в имейлите на български компании, в точно избран момент подменят банковата сметка, по която българската фирма да изпрати следващото плащане, и по този начин се ощетяват български компании с десетки хиляди евро. А сега Ростислав Петров, председател на Българската асоциация на сертифицираните етични хакери, на пряката ни линия. Здравейте, господин Петров. Здравейте. Дайте да разнищим как работи схемата. Оповестяваме я като позната схема, обаче съм убедена, че вероятно има хора, които ни гледат в момента, които не са запознати с тази схема. Как се стига до една междуфирмена кореспонденция, за да се замени IBAN-а на една фирма? Простичко ли става това? Всъщност това не е никак ново. Аз поне го познавам от поне 10 години. И не е нужно. Има много варианти, по които може да се случи тази атака. Един от тях е да се случи автоматизирано, както много пъти съм казвал, чрез троянски кон, примерно за онлайн банкиране. Тоест, вие си влизате в банкирането, онлайн банкирането през браузър на компютъра, да кажем, въвеждате си двуфакторното удостоверяване, въвеждате си потребителското име, въвеждате си паролата, след което натискате на превод, правите превода, пишете IBAN, пишете BIC-код, пишете сумата, троянският кон улавя тази заявка, която пътува, да си представим, като в пакет за обувки, нали? Няма да навлизам в техническите детайли. И реално подменя информацията за този превод, и това се случва за части от секундата, при което до сървъра на банката достига съвсем друга информация, която е била обработена от троянския кон. Като при едно евентуално разследване, което и ние сме имали преди години подобни случаи, се оказва, че всичко си е легално и законно, тъй като превода наистина е извършен от IP адреса на жертвата, законно, с потребителско име, с парола, с двуфакторно удостоверяване и така нататък. Иначе и съответно казано, няма как да бъде хванато. Да, иначе казано, сега тази фирма, на която са откраднати 12 милиона, това е българска фирма, взети са 12 милиона, няма как да си ги върнат или да оспорват една или друга транзакция, защото тя се е случила по реда на, видимо, на закона. Точно така, разбира се. Един превод, когато бъде нареден за нещо, нали, няма основание да бъде връщан. По принцип, казвам. Забелязах начина, по който така обяснихте, че тази схема е доста добре позната, визирайки 10 години назад. И тук аз се питам... Поне. Значи може да са и повече. Да, много отдавна се е случвало. И тук аз се питам, за 10 години, това е много голям период от време, как не се измисли някакъв начин да защитаваме и съхраняваме по правилния начин парите си? Има ли изобщо някой застрахован, защото ми се струва, че няма? Ама има ли поне начини, по които ние да инсталираме някакви допълнителни неща, било то на мобилните си телефони, на компютрите си, за да не влиза един такъв троянски кон или ние неволно да го активираме? Лошото е, че тенденцията да зачестяват подобен тип атаки съответно се увеличава, тъй като знаем много добре, че се дигитализираме, и ако преди 10 или 15 години повечето организации са работили с хартия, то сега работят с компютри. Въпросът е, че не само фирмите, частните лица, а трябва и съответно институциите да предприемат необходимите мерки, за да не се случват подобни неща. Като аз мога да разделя тук нещата на две, които смятам, че са от изключителна важност. Всъщност те са първо, че трябва
да се предприемат технически мерки за защита на дадената инфраструктура. И второто най-важно нещо е да се обучи персонала, тъй като един подобен персонал всъщност допуска такъв тип атаки. Тоест, колкото е най-незащитеният служител на дадената организация, такова е нивото на защита на тази организация. Реално, за да бъде допуснат един такъв вирус или някаква такава техническа грешка, всъщност тя не е техническа, не. За да бъде допусната такъв вирус да влезе в компютъра, трябва служителът да натисне. И тук техническата момент, част само влиза. Да, стана много интересно. Какво да натисне служителя? Тоест, той неволно да активира, натискайки една или друга команда, този троянски кон, който прави опит да влезе в нашия компютър или телефон? Разбира се, точно така. Например, давам ви пример. Служителят получава имейл, да кажем, фирмата се занимава с моторни масла, примерно ви казвам. Така. И получава нова ценова листа за моторни масла, които са с отстъпка, примерно някакъв празник или празник на компанията, или без значение може да се измисли всякакъв повод, че има отстъпка примерно 70 или 80%. Един клиент всъщност на тази компания, магазин някакъв, всъщност той се, нали, вижда тази оферта и съответно ще иска да я отвори. Като те са свикнали да получават подобен тип оферти, нали, по този начин работят нещата. Отваря без да забелязва изобщо, че, нали, е вирус, тъй като хакерите са променили сигнатурите на вируса, апдейтнали са го, нали, за да не може да го хване антивирусната и така нататък. Случили са се някакви неща и вирусът прониква в компютъра на жертвата. И реално там вече или осигурява 100% достъп на нападателя, или пък променя такива подобни данни, хваща пароли, следи камери, микрофони и така нататък. Тук институциите и тези фирми, всъщност изобщо всеки, който е в дигиталното пространство, тъй като няма сигурност 100% в това дигитално пространство, трябва да предприемат мерки. Едно от тези технически защити е да се въведат използването на Security Operation центрове, това са тези добре познатите на нас специалистите SOC центрове, които следят подобен тип трафик и те са с изключително много защити. Тоест, това са като, да кажем, на летищата, тези, които проверяват за метал, минавате през едни вратички, които ако някой носи метал в себе си, ще писне. По същия начин работи Security Operation центъра. Тоест, служител, ако не успее или не внимава да види подобен тип вирус или така да е добре маскиран този вирус, за да не го познае, съответно тази система ще реагира и автоматично ще забрани достъпа до пощата на дадения служител. Тоест, да разбирам, че не е чак такава голяма магията в това да ни атакуват компютъра. В смисъл, че това нещо може да бъде забелязано, може да бъде спряно, ако имаме човек от среща, който знае какво може да се случи. Точно така, да. Просто трябва да така българското общество като цяло да си повиши дигиталната култура и дигиталната хигиена точно поради тази причина. Нали, това го говорим от доста време, но знаеме, че откакто се обърне каруцата, пътища има много и колкото повече се случват тези неща, толкова повече ще се говори. И аз лично предполагам, че това може би е на път да стане задължително за всеки или за всяка една голяма организация, която използва компютри. Тя трябва да може да защити базата данни, които всъщност са вътре, са и такива клиентски данни, които са поверителни. За повече от 10 години ми се струва, че вече е време, може би, и компаниите в България и ние самите като потребители да знаем как да се пазим и да не се стига до такива сериозни измами от 12 милиона лева, пак повтарям, на българска фирма. У нас през схема смяна на IBAN, през стигане до фирмената кореспонденция и подмяната на IBAN-а. А сега, господин Петров, нека да не оставяме темата само за бизнеса и на финал на нашия разговор да кажем за всички нас, които ползваме различни електронни услуги, правейки преводи от една финансова институция към друга. В крайна сметка живеем в модерен свят и да, доста често ползваме интернет банкирането. Там какво да имаме предвид? Когато се ползва интернет банкиране на мобилния телефон, там е по-защитено е приложението и там, да се каже,
не трябва да се внимава чак толкова много, тъй като те са самите банкови институции са въвели необходимите защити. Въпросът е, че ние трябва, както когато излизаме на пешеходна пътека, първо се оглеждаме наляво, след това надясно, така да не стане навик да си, когато си отваряме електронната поща, да внимаваме какви съобщения получаваме. Трябва да внимаваме кой ни пише, защото знаете, че хакват Facebook профили, всъщност пишат на близки и на приятели да изпращат пари и така нататък. Проникват във всякакъв тип такива социални мрежи по един или по друг начин, има уязвимости в сайтовете и така нататък. Просто трябва да бъдем бдителни и да внимаваме, за да нямаме подобен тип проблеми и най-малкото, което е да се интересуваме. Като чуеме за нещо подобно, поне да седнем да прочетеме какво може да направим, за да се защитиме. Това е най-малкото. И още едно важно нещо, което пропуснах да кажа, ние от асоциацията преди доста години предложихме да се въведе поне един час киберсигурност в училищата, защото, както знаем, децата са... Да, това е между другото една добра идея. Нашето бъдеще, те са постоянно по цял ден пред телефоните, пред компютрите, пред таблетите и ако те нямат тази нужна дигитална култура, съответно след време те ще пренесат това и на работното си място. Ако те имат някакви знания, съответно след години, когато те започнат работа в някаква институция, било тя частна или държавна, съответно те ще имат тези навици, тази дигитална хигиена и по този начин те ще защитават дадената институция. То е важно и за тяхната сигурност също в някакъв смисъл, още в началните години, да има едно такова обучение, едни такива знания за тяхната лична сигурност, ако щете. Пък после като вече това, да мислим за защита на институциите от тяхна страна, да. Като това ще повиши автоматично нивото на дигитална сигурност в цялото ни общество. Имаме нужда от това. Безспорно, мисля, че всички ще се съгласим с това. Благодаря ви много, господин Петров. Ростислав Петров, председател на Българската асоциация на сертифицираните етични хакери. Наистина полезна информация. Надявам се да е било интересно и за вас. 12 милиона лева не е никак малка сума. Доктор Симечиев е тук при мен. След малко влизаме в разговор с него по каква тема сега ще кажа, защото ще покажем на вас, уважаеми зрители, какво следва до 12 и влизаме в разговора.